Честита победа, отстраних ти може би от фаворитите и носител на купата. Как се чувстваш? Да, ние чувствам се прекрасно, много важен матч за нас, поставихме се на ниво. Равностоен матч, те имаха своите шансове, ние също се умяхме да реализираме нашите положения. Вратар ви спаси Дуспа в последната минута? Да, мен него му е навик, винаги спасява Дуспи. Така, че... Два дена подред, май. Така че съдиите могат да знаят, че няма смисъл. По-хубаво да дадат гол. Сега това беше едва първия кръг. Да разбираме ли, че след като страните шампиона ще им вземете и купата? Разбира се, апетит идва сяденето, така че... Да си пожелаеш... Знаете кой е следващия съперник? По-лесно ли ще бъде? Не, не. Тъй като бихме носител на купата, мисля, че вече другите противници трябва да се притесняват от нас, така че... Това няма ли да ви изиграе лошо сега, може би? Или? Не, не. Ние сме далечни от тия неща, да си вярваме прекалено много и да имаме прекалено самочувствие, така че... Мисля, че всичко е предел на нещата. Това ли са целите пред отбора? Спечелване на купата и представяне на шампионата колкото може по-напред, или? Целите са всеки мач да побеждаваме. От тук нататък какво ще се покаже, само времето, с времето ще видим. Отбеляза важни голове, доволен ли си от себе си? Важни голове не може да се каже. Мисля, щом един вкарва, аз ще отбор се постарал, така че головете са на целия отбор. Да пожелаш нещо на съотборниците си? Да са живи и здрави и да трезвени на мачовете. Това е добро пожелание, пожелавам ви успех. Благодаря.